Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте Часът на избора и с мен, Боряна Райчева. България ще има свое ново правителство. За първи път в историята на страната две доскоро враждуващи политически групи си стиснаха ръцете в нова форма на управление – ротационно правителство. Много са съмненията, критиките и въпросите около този бъдещ кабинет. На фона на доскорошната риторика за битка между статуквото и промяната, изчегъртване и цялостни реформи в социално-политическия живот у нас – бюджетът се оказа едно от първите неща, които обедини изглеждащите абсолютно несъвместими коалиции – ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Бюджетът като залог или заложник, кутията на Пандора или пътят към решение не само на финансовата криза, но и на политическия колапс, в който се намира страната ни през последните две години. Разговор с доцент доктор Щерьо Ножаров, преподавател в УНСС и икономически съветник в Българската стопанска камара, и Георги Вулджев, икономист от експертния клуб за икономика и политика. Студиото на Часът на избора вече са и доцент доктор Щерьо Ножаров и Георги Вулджев, с които ще разговаряме за финансовата ситуация у нас, предвид и политическата обстановка, в която се намираме. Добър вечер! Добър вечер! Започвам с, естествено, първия въпрос. На фона на правителството, което предстои да ни управлява от тук нататък, така наречения ротационен кабинет, с участието на Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС. На този фон, според вас, как ще се отрази това на финансовата стабилност? Първо към вас, господин Вълчев. Надеждата е, че вече ще имаме най-накрая редовен бюджет. Поне това ще се случи, щом ще имаме редовно правителство, значи ще имаме най-вероятно и редовен бюджет. Стига да не се обърка нещо именно при изготвянето на самия редовен бюджет, защото това е една коалиция, която е малко орел, рак и щука. Те са така закърпени много трудно заедно. И със сигурност аз очаквам да има някакви търкания при формулирането на бюджет. Но най-вероятно, конкретно за тази година, бюджета ще мине, поне очаквам да мине между тези две партии, които са събрали, да мине без две коалиции, които са събрали, да мине без сериозни проблеми. Именно защото ситуацията е много критична и те и в двете партии има консенсус, че трябва възможно най-бързо да се изкара някакъв бюджет. И двете страни мисля, че са готови на компромиси. Господин Ножаров? Проблема не е точно в правителството. Редовно правителство означава един постоянно действащ парламент. Това е което е липсало до момента, постоянно действащ парламент. Правителството внася проект на бюджет. Това, което бих казал за двете партии, което ги обединява, е, че имаме евроатлантическа насоченост, която декларират и двете партии, което означава, че бюджета на първо място ще се опита да следва мастерските критерии, доколкото това е възможно, а също и всички други насоки, които са важни за Европейската комисия и европейските органи, което означава изпълнение на програмите по еврофондовете, изпълнение по плана за възстановяване и устойчивост и поетите по него ангажименти там, включително и за реформа в пенсионна система и други. Така че за мен това, което е важно, е първо постоянно действащ парламент, в който участват и всички представителни избрани партии, които си казват мнението по време на заседание, независимо от внесения от правителството проект. И на следващо място все пак и внесения, конструкцията на внесения от правителството парламент ще бъде с евроатлантическа насоченост, което пък за мен е добре. Дотолкова, доколкото политическите процеси в България, разбира се, са непредвидими, както видяхме последните три години, все пак ще се надяваме да имаме една стабилност въпреки всичко. Съгласен ли сте? Аз единственото нещо, с което то не е толкова несъгласие, колкото просто в метка е, че според мен ще им е много трудно с оглед на чисто фискалните реалности, които виждаме по изпълнението на удължения бюджет до сега, ще им е много трудно да влязат в рамката за 3% дефицит. И тук проблема до голяма степен ще е най-вече политически, според мен,
има как по принцип да се свали, да се свали дефицита до 3%, обаче сигурният начин това да се случи би включвало рязане на разходи. Разходи, които бяха вдигнати през последните няколко години от същите тези партии, които сега ще искат да намалят дефицита под 3%. Т.е. те го създаваха този дефицит с едни доста така щедри политики в разходната част на бюджета. Там е големия проблем. Да, Асен Василев всъщност години. От началото на той даже заемане имаше на поста конкретно си. Такава критична риторика спрямо ГЕРБ, че тяхто политика от гледна точка на разходите е била твърде оскъдна през последното десетилетие. Чисто политически, именно защото и тази конфигурация е политически много нестабилна, ще им е много трудно да започнат да въвеждат такива непопулярни мерки, като съкращаване примерно на социални разходи, замразяване дори на разходи. Много бързо веднага ще се появи гражданско недоволство и даже когато едната партия в коалицията предложи нещо такова, тя ще знае, че другата веднага може да се опита в парламента да атакува по тази линия. Мисля, че ще има много затруднения чисто политически от тази гледна точка и аз съм скептичен, че ще успеят да вкарат дефицита в рамката от под 3%. Как може да се избяга от популизма и да се въведат въпросните непопулярни мерки, за които господин Вулджев говори, предвид факта, че наистина Асен Василев е известен с своята политика за помощи? Това, което аз казах е, че такава конструкция на правителството ще се опита да следва мастерските критерии. Иначе аз още преди 2 месеца изчислих възможното намаляване на дефицита и го представих пред някои медии, което е 4,2%. До там го изчислих, че може да се свали. В последствие, съвсем наскоро, 10 дена, 2 седмици, Европейската комисия, по-точно на 15 май, Европейската комисия прогнозира дефицит от 4,9%, което е близко до изчисленото от мен, до което може да стигне без особени затруднения. Разбира се, по-трудно е да слезе до 3%. То особена трудност тук, ако навлезем в конкретика на цифрите, са плащанията първо по изтеклия период, свързан с усвояване на средства от европейските фондове, които са 4,3 милиарда, за да не ги загуби България, евентуално, защото ще трябва да ги върне. Има едно съфинансиране на европейски фондове, което е 1,3 милиарда, ако влезем в цифри. Отделно 12% увеличение на пенсиите, което е поето и по плана за възстановяване устойчивост е 1,124 милиарда. Тези цифри са тези, които са плащания, които предстоят от юли, трябва да бъдат задължително направени, те стоят и малко отгоре. Другото, което е проблемно, и разбира се, проблемно, в смисъл то си има плюсови и минуси, е, че изпълнението по капиталовата програма за разлика от предходните години върви доста добре и тази година по-трудно тя ще се ползва като антицикличен буфер, т.е. оттам могат да бъдат спестени около 1,5 милиарда, но пък има някои мерки, които са по-лесни. Отлагани за октомври, както беше казано, на увеличението на учителските заплати, евентуално 12% увеличение, което би спестило около 600 милиона. Акцизите и ДДС до някъде това би се приело около 1 милиард спестяване и така нататък могат да бъдат изборени, така че бюджета може да бъде свален, ако влезем в конкретика с цифри, до около 4 милиарда. Тук рязане на разходи, може би е дошло времето за рязане на някои разходи. Как ще се случи това на фона на само да толкова довърша, нали, обществото би го приело и съответната система. Увеличението, индексирането на заплатите в съдебната система и парите за дрехи, то е доста дискусионно, доколко след всичко, което видяхме, съдебната система има ефективност. Оттам веднага може да свалим ни 130 милиона и редица други разходи и обществото и съответните системи, виждайки се как изглеждат в очите на обществото, биха приели известно рязане на разходи. Също и увеличението на издръжките на някои ведомства е прекомерно. Там много лесно това би се доказало с съответните индикатори. Така че лично за мен не е проблем да се свали дефицита до около 4,2%, както как почти 4. И големия спор ще бъде за 1-1,5%. Но там също има различни варианти.
За мен по-важното обаче, още веднъж казваме, декларираното желание и на премиера, който даде такова изявление вчера, че ще се опитат да спазят тези критерии. Нормален бюджет. Възможности винаги има, дори и те да са дискусионни. Аз съм съгласен, че това не е лесно, но има такива възможности. Господин Вълчев? Аз мисля, че по-устойчивия подход не е да се търси на всяка цена как тази година се свали под 3% дефицит. Няма да настъпи някакъв апокалипсис, ако тази година имаме по-голям дефицит от 3%. Ако можем да го свалим до около 4-5%, както казва колегата, това би било супер, защото поне се движим в правилната посока. А и това би бил по-устойчивия вариант, най-вероятно, защото от политическа гледна точка единственият възможен начин те го свалят по някакъв начин под 3% би било по подобен начин, по който миналата година се случи. Това, което става на практика, е там, понеже имаше и закъснение по транша, който трябваше да получим по плана за възстановяване и растеж. И на практика то беше изнесено за тази година. Бяха изнесени разходи, капиталови разходи, там бяха съкратени от капиталовата програма. Този път обаче, първо, че няма толкова голяма, както каза колегата, няма толкова голям капацитет за съкращаване на разходи по линия на капиталовата програма. И второ, това е хубаво да спрем да го правим, защото ако погледнем макроекономическата ситуация в страната ни последните няколко години, това, което ни е най-големия проблем, е, че много ни падат инвестициите в икономиката, инвестициите от частния сектор, но и от публичния сектор. Инвестициите като дял от БВП са паднали на исторически много ниски нива, най-ниските от приблизително от 90-те години, от повече от 20 години насам. И ние сме в момента от страните в Европейския съюз имаме един от най-малките дялове на инвестиции от БВП. И това ще е дългосрочен икономически проблем, който не е добре да се оставя така и да се коригира. И затова според мен по-устойчивия подход е просто да се премисли тригодишна рамка, фискална рамка за следващите 3 години и просто примерно дефицита падне под 3% или следващата или по-следващата година. Те много искат да се случи тази година, защото амбицията е, че ако се случи тази година, ще можем евентуално 2025-та да влезем в еврозоната. То дори да приемем, че трябва да влезем, с което аз лично не съм съгласен, не разбирам какъв е проблем това се случи примерно с една или две години по-късно. Просто, за еврозоната ще говорим малко по-късно. А как може да се случи всичко това на фона на това, че ние не сме сигурни, всъщност говорите за 3-годишна рамка, но ние не сме сигурни дали ще имаме правителство следващите 3 месеца, колко ще издържи то, а и предстоят и местни избори. Нека да кажем някои думи, все пак, тъй като това не е много известно за 3-годишната рамка. Това не е счетоводно упражнение. В смисъл, ние не можем там да заложим ни цифри и да кажем окей, така ще бъде. 3-годишната рамка зависи от много екзогенни фактори. На първо място курс на долар, курс на лихвени проценти, включително на ЕЦБ и на други места, цени на петрола и на горивата на международните пазари. Отделно обаче, за да се случат тия неща, които и колегата казва, това също не е счетоводно упражнение. Бюджета обикновено е план за реформи. Всъщност, българските бюджети трябва да приличат на плана за възстановяване и устойчивост. Ние, за да влезем в приемливи граници, трябва да реформираме редица системи. Така че за тази година, разбира се, няма време да бъдат извършени тези реформи, но по отношение на 3-годишната рамка, за да влезем още веднъж в приемливите граници и т.е. тенденциите на екзогенните фактори, трябва да бъдат извършени реформи в секторите на енергетика, транспорт, образование и редица други, пенсионната система. И това няма как да стане веднага. На следващото място, като говорим за бюджет, гражданите си представят един бюджет, то всъщност не е така. Ние имаме 3 бюджета, които са много различни. Общия държавен бюджет, бюджета на осигурителната система и бюджета на здравната система. Тоест имаме 3 отделни бюджета. И в консолидираната фискална програма има и някои други сметки. Ние трябва да ги гледаме като скачени съдове. Тоест, ако пенсионната система има дефицит от 10 милиарда, това разбира се, че се отразява и на общия бюджет. Ако този дефицит продължава да нараства, той смуква общия бюджет. Доколко това е преекспонирано или не, това е дълъг разговор. Аз познавам добре параметрите на пенсионната система.
там има доста притеснителни неща. А в бюджета на НЗОК също има доста притеснителни неща. Трябва да кажем, че примерно всички нови пенсии през миналата година, от всички нови пенсии през миналата година, 37% са телкове, което е изумителна цифра, нали? Това не е нормално. Тоест има много течове, които трябва да се спрат. Така че, говорейки за всичките тези неща, трябва да кажем следното. Бюджетът не е счетоводно упражнение. Той е свързан с реформи, свързани с ефекти на екзогенни фактори. Тригодишната бюджетна прогноза е просто прогнозиране на двете. Как се движат реформите, как се движат определени цени на международните пазари. Напълно съм съгласен с всичко, което каза колегата. То, правенето на бюджета е правенето на икономическа политика, в крайна сметка. И много е прав, че отбелязва, че трябва да се мисли в посока реформи. Той това включва това дългосрочно мислене, за което говоря, защото то всъщност последните няколко години всички партии и служебните правителства, те третираха бюджета именно така. Се едно е просто счетоводно упражнение и как да успеем да вкараме цифрите в определени граници. Може би, защото точно не мислят в дългосрочна перспектива, както казва. Да, именно това е големия проблем, че всички наистина си огледаха просто като счетоводно упражнение, как да вкараме дефицита под 3%. И всъщност най-парадоксално това в дългосрочен план, понеже не се мисли вече за какви икономически политики ще водим по-дългосрочно, това прави всяка следваща година влизането в тая рамка на под 3% все по-трудно, именно защото не се извършват нужните реформи. Аз ви предлагам да видим кратка анкета, която колегите от новини изготвиха за нас, и ще продължим разговора. Одобрявате ли Асен Василев за министър на финансите? Нямам мнение. Абсолютно нищо, не знам кой е той. Категорично не. Вече да. Да? Не. Не го харесвам. За какво трябва да бъдат разпределени финансите в страната ни? За образование, за култура. Там смятам, че не са достатъчно. Оставяме на финансовите министри. За хората. Има много бедни хора в България. Образование най-вече, според мен, и здравеопазване. Това са двете най-големи. За важните неща, които касаят хората. Според мен хората като за начало трябва да си помислят как разпределят не финансите си, а времето си. Има толкова много неща, които трябва да се оправят. Служебният кабинет удължи бюджета на страната. Вие одобрявате ли това решение? Какво да ви кажа? Ми по принцип хубаво, да, защото това е единствения начин по закона за държавния бюджет. Нали? Вече е време да си работим с актуален истински бюджет. Нужно е правителство. Да. Мятам, че в последните десетина години се взеха доста решения, но резултатите са почти никакви. Ами не го одобрявам. Видяхме част от мнението на обществото, въпреки че финансовата сфера е доста специфична и разбира се познанията, които се изискват, са по-различни. Въпреки това се вижда едно недоверие, така масово изявено. И хората говорят за ежедневните нужди, за инфлацията. Между другото, за инфлацията малко спряхме да говорим ние поне в медиите през последния месец, да кажем, но високите цени са факт. Ами, да, сега поне надеждата е, че поне това, което виждаме статистиката последните месеци, че се забавя инфлацията и у нас, и в по-голямата част от Европа поне виждаме така осезаемо забавяне. Надяваме се тази тенденция да си остане. Сега има един по-неприятен сценарий, в който тя инфлацията пада до някакво ниво, но то си остава над нормалното ниво, на което бяхме свикнали през последните 10-20 години. Примерно, ако се застопори инфлацията на около 4-5%, както последните месеци малко стагнира, изглежда в САЩ, първо ще видим в Европа как ще се развият нещата. Нали, това ще е проблем на гледна точка на политиката, която първо централните банки водят. Нали, те най-вероятно ще трябва да задържат лихвите по-високи, отколкото сме свикнали. И съответно това ще повлияе и на начина, по който абсолютно всички правителства могат да си позволят да правят фискална политика. И тя ще трябва да е малко по-обрана по отношение на взимането на нов дълг. Господин Жаров. На 15 май Европейската комисия в своята прогноза пролетната прогнозира инфлация за България годишна на годишна база 9,7% за тази година. Това е по-малко от предходната година, но пък е повече от първоначалната прогноза, която беше дадена.
Но инфлацията не е най-притеснителното нещо. Тя, разбира се, ще пада. Тук трябва да кажем следното, съответно на база изказаното мнение на гражданите за номиниране за финансов министър и съответно евентуално избран. Защото в годините на пандемия от 2020 до момента имаше дерогация на фискалните правила от страна на Европейската комисия. Това предизвика една популистична експанзия, ако мога така да я нарека, в бюджета. Тази дерогация приключва тази година. Тоест и е спорно дали все още тази година ние имаме право на такава, тъй като колегата Дацов, който е представител на Фискалния съвет, изказа хипотеза, че даже нямаме право вече на такава. Това беше по време на заседанието на бюджетната комисия в парламента. Но каквото и да е, от следващата година нямаме право. Другото, което е, че ние тази година, говорейки бюджет, хората смятат, че правим бюджета даже вече за следващата година и ние закъсняваме да го правим. На новия финансов министър ще му бъде доста тежко, защото ще трябва да прави два успоредни бюджета. Може ли да се каже, че изтегли късата клечка, така да се каже, в този период? Да, не знам период. Дали такова нещо се е случило до момента, аз не си спомням, да прави успоредно два бюджета и това е абсолютно задължително. И това, което трябва да кажем е, че до момента, включително може би и той, поне аз съм останал с такова впечатление, гледаше на доходите на домакинствата, на минималната работна заплата и на другите елементи на доходната политика като нещо изолирано. Икономиката е система. Няма такива изолирани неща. Доходите зависят от производителността на труда, зависят от дългосрочните тенденции на пазара на труда, т.е. евентуалното увеличаване на доходите да ни повлиява на безработицата. Тук има един мит, че безработицата в България е много ниска, но това е средно, както има и някои вицове в тази област. Тя средно е 4%, да. Сред висшистите обаче 1,3%, а сред хората с основно и по-ниско образование 15%, което е стряскащо. Т.е. ние вече имаме дигитална безработица. Така че пипайки минималната работна заплата и други доходи, ние увеличаваме безработицата сред групите с по-ниско образование, то доста сериозно. Макар и средната, нали, да стои привидно ниско, но никой не се интересува от средни величини, всеки се интересува от индивидуални си случаи. Така че аз вярвам, че финансовия министър вече е разбрал предходните, как да кажа, времена, в които бяха позволени определени волности, включително от Европейската комисия. Сега разбира, че пипането на отделни елементи, както доходи, така и издръжки, разходи, увеличаване на публични заплати, трябва да са свързани с увеличението на производителността на труда, което в България е изключително ниско, 2% на годишна база. Също трябва да е свързано с икономическия растеж и структурата на икономическия растеж, характера на работните места, доколко са високотехнологични и не, и други елементи. И тогава би се справил. В допълнение бих казал, че разбира се, финансовия министър прави един проект, той го внася в Министерски съвет при коалиционно правителство, се изказват, всеки един от министрите може да се изкаже в Министерски съвет, отделно после отива в парламента, в комисии, в които дори партиите, които нямат представители в Министерски съвет, също взимат отношение, там има компетентни колеги, няма да изброявам имена, така че разбира се, мисля, че би се стигнал до един балансиран вариант, без значение кой е финансов министър на бюджета. Господин Вълчев? Аз ви не съм толкова голям оптимист. Всъщност една от причините да съм песимист за фискалната политика на това правителство, именно, че те в крайна сметка избраха да сложат Асен Василев за министър, който най-първо, че е политическо лице от едната от партията. Според мен, конкретно в финансовата сфера, именно с оглед на това колко чувствителна е ситуацията в момента, министър там беше най-важно той да е по-скоро експерт. Да е неутрална персона, който просто ще свърши тежката работа. И то това е политически по-лесно, ако е някой, който е експерт, който не се занимава, не е партиен лидер, като Асен Василев, съответно няма, не го интересува толкова политически как ще гледат на неговия бюджет. Просто по този ще да е по-лесно така да се случи, наистина се мисли дългосрочно и да се направят нужните тежки реформи, които много тях ще са политически непопулярни. Да, понеже в крайна сметка един от партийните лидери се оказа избран за финансов министър, аз именно по тази линия, поради чисто политическия фактор, съм
скептичен дали той ще може да вземе тежките решения, които трябва да вземе, особено с оглед на това, че той допреди една година водеше именно така много разпусната политика, особено по разходната част. И сега трябва на практика да се обърне поне почти на 180 градуса, което аз се съмнявам, че ще се случи. Благодаря. Прекъсваме за кратка реклама и продължаваме след малко. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте Часът на избора и с мен Боряна Райчева. Днес обсъждаме финансовата ситуация на страната предвид новото правителство, което се очаква да ни управлява, ротационно такова, с участието на Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС след 9 месеца, начало с Мария Габриел. При мен са доцент доктор Щеро Ножаров и Георги Вулчев. Говорихме си за фигурата на Асен Василев като финансов министър и няма как да не си зададем въпроса какво ще се случи след 9 месеца. Очакваме ли някакви трусове на фона на това, че се очаква премиера да бъде различен? На първо място, нека да кажем така, разбира се, с колегата имаме различни мнения. Аз пък мисля, че финансовия министър трябва да е политическа фигура, за да в една парламентарна и истинска демокрация да е някой да носи политическа отговорност и да е ясно кой носи политическата отговорност. Министерството на финансите има достатъчно експерти, говоря като екип и администрация, така че министъра не е лошо да е политическа фигура, да е ясно кой носи политическата отговорност. На следващо място за рисковете, да, тъй като аз обичам цифрите, нека да кажем, че големият проблем е наистина, че конюнктурата на международните дългови пазари се променя в негативна светлина, особено и за България, заради дългата политическа криза, неизвършването на реформи в последните 10 и повече години, забавяне на много реформи и така нататък. Към момента, ако стегли дълг, доходността по него ще бъде минимум 7 или 8%, това е моята прогноза. Що се отнася до фискалния резерв, от януари до момента той е намалял с около 6 милиарда, от 16 на 10 милиарда. И желанието да се слезе под съответна граница също е притеснително, т.е. 4,5 милиарда евентуално. Там нали, много се спекулира с сребърния фонд, който е около 3,7 милиарда, ако не се лъжа. Но ние така да кажем, че сребърния фонд е все едно да имаш хартиен меч, като минаваш през тъмен парк вечер, защото той покрива реално 2 месеца и половина от плащанията за пенсии от 12 месеца. Тоест едно привидно спокойствие и да се пипа и да не се пипа. Разбира се, че не е хубаво да се пипа, но самият той сам по себе си не решава всички проблеми в пенсионната система. Там също се откоряват остри дефицити. Така че по отношение на фискалния резерв е притеснително това слизане. Наваксване няма да има, защото 3-годишната бюджетна прогноза казва, че инфлационният бонус е приключил. А нов дълг? Нов дълг, аз казах, 7% доходност, никой не иска да ни дава, вътре също няма търсещи. Нов дълг при много лоши условия, по-лоши даже от потребителските кредити за граждани, може да се каже, към момент, към настоящия етап, включително и международната конюнктура. Тоест много държави, които търсят дълг. В Азия стартира някакво оживление, в Европа доста държави са на границата на дългова криза. Просто почти никой не иска да дава дълг при нормални условия в момента. Дори и България, икономическата и политика да беше нормална, тя не е, както казахме, забавени реформи от десетки години, лошо управление, политически кризи и така нататък. Така че това са сериозните рискове. Бих добавил още един. Приходите в бюджета растат. От ДДС, да кажем, 17% и половина, разходите растат с 17%. Същото време от преките данъци, то ДДС пълни повече от половината от приходите. Там, нали, се движат диапазон 14-17%. И тук включвам и осигуровки също. Тоест, към момент се оформи една сериозна ножица, защото някои спекулират и гледат изолирано. Приходите растат, даде, ама разходите още повече.
А и към момента за първи път в историята имаме 0,6 дефицит, което още сега, което е равно на 1,2 милиарда. Докато миналата година по същото време имахме излишък 600 милиона. Тоест, нещата се движат в доста негативна тенденция и трябва много професионално, много рязко, много екстремно професионално управление на бюджета. С това съм съгласен с колегата. Единственото, по което се различаваме, е, че за мен политическата фигура обаче носи отговорност за действията си. Господин от един експерт. Така е, нали? От една страна може така да се интерпретира, просто той така е, че политическата фигура носи отговорност и след това, ако се влушат нещата с дефицита, по всяка вероятност, особено по време на ротацията, ако Асен Василев не си свърши достатъчно задоволително работата, коалиционните партньори, ротационните партньори, както да ги наричаме от ГЕРБ, ще иска той да бъде сменен. То всъщност това е една от големите въпросителни... Което е голям процент вероятност. Да, това е една голяма въпросителна тук как се случва самата ротация. Не, те са разбрали да се смени премиера, но какво се случва с кабинета, това не знам дали го изясни. Казаха, че министрите няма да се сменят. На мен ще ми е интересно как примерно 4 години ГЕРБ няма да иска да сменят Асен Василев като финансов министър. Според мен в един момент 100% ще има някакъв натиск в тази посока. Има много просто политически фактори, които са източници на несигурност. То това е един от проблемите, че тази коалиция се продаде с идеята, че ще осигури някаква стабилност. Но просто като се замислим какво представлява тази коалиция и как ще трябва да си сътрудничи помежду си, аз не съм сигурен, че несигурността е много намаляла. Това е в общи линии ситуацията всъщност е много сходна като миналата година, когато пак имахме много разделен парламент. Този път просто са си намерили някакво джентълменско споразумение, но всеки път, когато има някакво важно политическо събитие, примерно местни избори или пък когато трябва да се сменят кабинетите, 100% ще има някакви търкания и тези моменти са източник на голяма несигурност. Последни думи, господин Ножаров. Последните думи. Видимо от 3-годишната бюджетна прогноза инфлационният бонус приключи в голяма степен и то за дълъг период. От друга страна, наистина има големи дефицити и нужда от големи реформи, за които аз не виждам истинска политическа воля да бъдат извършени също. С това съм съгласен с колегата. Виждам декларация за намерение, но те ще имат сериозна социална цена тези реформи. И за мен бюджет и следващия бюджет ще бъдат заложници на извършването на реформи. А това при такъв тип управление наистина ще бъде много сложно и обществото трудно разбира нуждата и необходимостта от тези реформи, те са спешни. Благодаря ви. Вие сте щасът на избора. Ще се видим след малко.